Здравейте! Това съм аз, My Little Pet Shop, и днес съм с Елена Юртанова отново. Здравейте! И днес ще правим шепнещо предизвикателство. Който не знае шепнещо предизвикателство, слагаш слушалки на ушите си и пускаш силна музика. Другия трябва да ти казва нещо, някакво изречение, нещо подобно. И другия трябва да познае какво е изречението. Може дума по дума, може цялото изречение. Според мен най-добре дума по дума. Да, нека дума по дума. Добре. И нека да започваме. Добре. От моят телефон ще изберем една музика, която... Усилена е до край. Да, ако искате, можете и да влезете. Вие не можете да влезете. Добре, нищо. Тя е някаква... Не знам какво е диджейска. Добре, да почваме. И... Добре, давай! Добре, спокойно. Чакай да измисля. Аз? Аз? Имам? Имам! Куче? Уши! Куче? Коса! Куче! Да! Което? Какво? Което? То? Което? Което? Се? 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 Играе! Не! Сере! Се? Яде! Се? Лае! Се? Е! Се? Се! Казва! Харесва! Казва! Тебе! Казва! Казва! Джеси! Какво? Джеси! Какво? Джеси! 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 Да! Аз имам куче, което се казва Джеси! Да! Една точка за мен! Окей, ти си! Давай, слагай слушалките. Извинете, без да псувам сега. Така. Имам. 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 Имало. Имам. Имало. Имам. Имам. Две. Две. Костенурки. Кучета. Костенурки. Котки. Костенурки. Костенурки. Коне. Костенурки. Костенурки. Които. Които. Каквото. Които. Защото. Които. Където. Които. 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 Ядат. Ядат. Ядеш. Ядат. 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 Говорят. Ядат. Говорят. Ядат. Ядат. Много. Малко. Много. Много. Носорог. Много. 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 Бургери. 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 Моите костенурки. Не, че костенурките. Моите костенурки ядат много бургери. Моите две костенурки ядат много бургери. Еми, точка за мен! Дуфта, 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 дуфта. Почваме с втория от.
Ям! С? Говори по-широко! С? Атеист! Джихадист! Аз съм джихадист! Не! С? Ко? С? Съд? С? Стрес? С? С? Да! Аз с? Моята? Приятелка. Приятелка? Аз с моята приятелка? Сме. Сме? Олигофрени? Да. Аз с моята приятелка сме олигофрени. Вярно е. Окей, ти си. Ау. Тъй. Коледа е. Коледа е. Коледа е. Коледа е. Коледа. Кожата. Коледа. Колета. Близо. Колета. Коледа. Коледа. Е. Е. И. Коледа е. И. Ис. И. И. Аз. Аз. Коледа и аз. Имам. Имам. Коледа и аз имам. Коледа е и аз имам. Коледа е и аз имам. Захарна. Захарна. Къща. Кучка. Къща. Къща. Пръчка. Къща. Близалка. Къща. Гъска. Къща. Къща. Коледа е и аз имам захарна къща. Две, не, три на едно сме. Давай. И започваме с... Трети рунд! Добре. Аз. Читете! Аз. Аз. Обичам. Обичам. Велик ден. Вегетарианци. Велик ден. Вегани. Велик ден. Велик ден. Велик ден. В газа. Велик ден. В училище. Велик ден. Велик ден. Аз обичам Велик ден. Защото? Има? Има. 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 Да, точно това се мисли. Точно това. Има. Има. Много. Много. Шарени. Чайки. Шарени. Кво? Шарени. Шарки! Шарени! Шарени! Чарли! Шарени! Чар! Шарени! Чакан! Чугун! Шарени! Чарли! Шарени! Шарени! Как? Шарени! Чайници! Шарени! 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 Чакина! Не се чувам! Шарени! Чайник! Шарени! Шарени! Малко казах! Не си казвам това! Ся! Ико? Яйца! Яйца? Да! Това ли е? Да! Значи, аз вече го забравих. Аз обичам Великден, защото
има много шарени яйца. Факел, да. А, 4-1! Си си дете, ох така. Как се сварят слушалки, дами и господа? Чакайте тук да ми не мислите с красотите. Стей! Шопка. Пет шопи. Пижама. Пет шопи. Фурна. Пет шопи. Къщи. Пет шопи. Пет шопи. Но. О. Но. О. Но. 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 Не. Не. Снимам. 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 Имам. Снимам. Камера. Снимам. Снимам. Сериали. Аз имам 5 шопи, но снимам. Но не снимам. Но не снимам. Сериали. Сериали. Сол. Сериали. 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 Сока. Сериали. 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 Опа. Опа. Добре, значи, аз имам 5 шопи, но не снимам сериали. 4-2! Вярно е, много давно не съм снимал. Говори за себе си. Ама той аз не съм снимал. Беше качил преди няколко година. Да, не съм ги снимал туда. Нищо. Тук днес костенурки, нецензурни работи, нецензурни. Нецензурни. О, да. Опа! Опа! Абе, накратко! Накратко, аз печеля! Победата е сладка! Видяха парен идиот, ми се видяха пупките! Опа! Келя малчи де! Значи тук сме 4-2 за мен! Достато! Еми, чао! Абонирайте се за видео канал. Ако искате, деца. Абе, те ще искат моя приятелка, ще искат.